Здравейте, аз съм Шарлок Хекс и както виждате, днес играем 7 Days to Die, една игра, която съм играл преди адски много време и днес ще я съживим, като този път ще бъде оригиналната, така че да започваме, създаваме нов свят. Така. Може да пуснем и рандом, да, нека бъде рандом. Стандартно и да започваме. И ето, че сме в игра. Така. Тук имаме някакво първоначално писмо, което няма да чета. И веднага виждам, че трябва да крафтна bedroll. И отдолу ми пише необходимите материали. Освен това имаме инвентар. Това е ми героя, както виждате. Мога да имам различни неща. Дрехи и глупости, но аз нямам абсолютно нищо. Чеца. Players, това не съм сервер. Друго какво имаме? Тук имаме такова чат. Тук имаме skills, за които обаче ни трябват някакви нива, глупости, така гледам. Картата. Олеле мале. Това изобщо има ли край, бе? Вау, има. Ама е огромно. Трябваше да има някъде за крафтинг, това говорим. Undetected, ол, то си изписва супер. Добре, къде бяха крафтинг рецептите? Никой не знае. Така, мисля, че изредих всички копчета. И... Опа. То тук горе го имам мап. Ето го, крафтинг. Не мога да разбера къде е от копчетата, но няма значение. Имаме оръжие, имаме други глупости. И така, да започваме. Супер котон намерихме. Има още. Ами да вземем. Това е памук някой, ако не знае. Да се надявам, че ще успея да си направя някаква дреха. Освен това не знам на какви графики съм, но ако не съм на ултра, ще ги вдигна следващия път. Така. Тук имаме постройка. Да те разкачим. Пише ли някъде колко е часа? Ага, пише постройката. О, добре, че сме сутрин, защото ако не знаете, през нощта започва апокалипсиса и става лошо. Snowberry? Вау. Това би трябва да мога да го ям. Трябва да бъда тих, защото не се знае откъде ще скочи някое зомби. О, имаме еленче. Което обаче няма с какво да го убия. Тия тук ли мога ли да ги взема? За жалост не мога. Добре, това мога да го изям. Имаме рецепти. Мога да направим екстракт, но... Така, рецепти с това. А King Size 5, вау. Paint, глупости. Добре, по-скоро фрагменти ще направя. Колко ще мога да крафтна? Добре, само 4. Още малко. Доста бавно се крафтва, за жалост. Ще моля още едно. Добре, супер. Айде де, готово. Така. А я им сега с това какво ще може да направим. О, добре. Бендейдж, супер. Ето сега, виждате, мога да си направя дрехи, само че ми трябва тиксо. Да, като цяло ми се отвориха доста рецепти след това. Блокчета. Мале, защо за блок ми трябва такова? Клот. Супер. Гума. Не мога да я взема. Добре. Ами дайте да отидем в тая сграда и освен това, якото е в тия сгради, че мога да се заселя и да си ги ползвам като база, защото са доста здравички. Не знам колко е дюрабилитито на тия блокчета. Реално играта е като Майнкрафт и е с блокчета. Сега ще видите, ще ви покажа. Така, еми да речем прозореца. Бум и опа, това не е прозорец. Щях да го щупя с един удар, ако беше. Това е локт. Добре, доста си е здравичко. Няма ли някъде къде да вляза по-бързо? О-оу, зомби. Чук зомби. Това не е добре. Абе, не може ли да се задържи?
То май е вътре зомбито. Проблемът е, че... О! Имам оръжие. Супер. Добре. Не знам къде трябва много да се пазя. Ох, ама... Аха! Ето стъкло. Уоу! О, вътре са две! О-оу, аз напускам, аз напускам, аз напускам, докато не са го щупили, защото става лошо. Добре, о, цяло село, о-оу. Там няма да бъде много удачно да ходя, но... Може да намеря много материали там, така че... Да отидем, пък да видим какво ще стане. Колко съм гладен, колко съм жаден. Така, готово, видях. Играта като цяло е доста трудна за соло оцеляване и наистина ще се видя във взор. Охо. Така, още памук. Супер. Леле, колко много. Това е добре. Така, взимам каквото мога. Само не знам камъчето откъде да събирам, защото ще ми трябват камъчета. Добре, да крафтнем сега. Крафтвам ги всичките. Си вървя, докато се крафтват. Те се крафтват сега, нали? Да, предполагам, да. Крафтват се. Уау, много здраво. Трябва ми брадва. Ще си направим... Охо! А не. Чупа се! Трябва да го убия. Ако искам да имам храна. Охо, ето го! Добре, с това ако го... Фрасна, дали ще го убия с един удар? Уоу! Уоу! О! Не! Ще умра! Бие ме свиня! Леле, мале, дива свиня ме гони! А! Не мислих, че ще бъде агресивна! Та игра много реална! Та игра много реална! Уби ме, дива свиня. Добре. Отново сме живи. Когато умра обаче, виждате, че 10 стамина и 10 кръв ми се махат. Което не е приятно. Но... Продължаваме и играем до последно. Така не знам колко пъти, може би докато не умра, ще ми се сваля. Но няма значение. Този път ще оцеля. 10 кръв не е нищо, така че също сте нещо. Но... Какво да се прави? О-оу! Аз обаче нямам и оръжие сега. Това е много, много лошо. Какво е това? О, яйце! И пера. Супер, с тия пера може би за лък. Да, скоро за стрелите му. Яйцето мога да го изявам, ще имах 8 стамина. Фулнес плюс 3. И... Оу. Мога да се поизън на 40% шанса. Но за това пък мога да си направя бекон с яйца. Трябва ми raw meat и 2 яйца. По-скоро ще си направя това, Boiltec. Само че трябва да намеря Boiltwater. Какво е това? Оу! Малък камък! Супер! Добре, дайте събера памука. Тия камъни моля ги взема? Да, супер. Кръв. Охо, още едно! Пера. Добре, нека имам. Така, да вие са. С камъка мога да го използвам като оръжие. И мога да си направя... Stone Axe, за който обаче ще ми трябва Wood. И Plant Fibers. Мога да си направи лопата. То, се тая, дали ще е лопата или такова. Само че откъде ще взема Plant Fibers? Добре, ето това сега ще се видя във взор.
събера докато мога. Така, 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 да ровим в тая кофа. И какво има тук? Painkillers, супер. Те мисля, че сваляха кръв. Маха 30 хидратация, Painkillers. Ефект им е 100%, медицинско, бейс, прайс, алабала. Добре. Не, само ужаднявам от това. Добре, това е хубав ефект. Крафтнем още от... Крафтваме. Мале... Аз съм гладен. И жаден. И нямам нито вода, нито храна. Ти е баш ли ме? Не искам да ям яйцето, защото като знам какъв късмет имам, съм сигурен, че ще се отровя. В кофите няма абсолютно нищо. Аз съм като... да не казвам. О, не! Брат, не ме виждаш, нали? Undetected, супер. Оф, шит. Сад, къде мога да си измъкна? О, тия мога да ги чупя. Вау, това не го знаех. Ами това? Нелп. Вау. Нещо не ми пише undetected, ама... Хаунт! Тейм, нига! Герой ми се задъха. 2 милиарда зомбита ме гонят. Лошо. И пред мен има... Але, това пред мен обаче нещо се е побъркало, хванало го е бяс. Леле. Undetected, супер. Е, това ще ме види, няма как. Тук проблема е, че дори аз съм undetected, те могат да ме видят. Ако се доближат или нещо ме виждат. И то не трябва много да се доближат. О, това беше това, бе! Това мина ли беше? Аз тръгнах да го... Ай, където и то казва, бе! О, не, Гарван! Или там, какво те? Това мога да ме искал, бе! Сега ще жаднея и ще умра от обезводняване. Ах, това колко е лошо. Къде съм? Оле, мале. Аз дойдох в ада. Мали, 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 мали. Защо ми трябваше да идвам? Оле, ле, той е изникнал някъде. Не, гребе по пътя. Плуващо зомби. Добре, там може би има нещо. Я да видим. You're thirsty. Знам. Haunted. Така, какво има от бюрото? О! Добре. Поне ще изглеждам газар като умирам. Ще имам дрех, няма да бъда гол. Имаме ли поща? О, имаме. Open. Open пък е locked. О! Ама той бармана малко умрял така. О, тук па няма вход. И да му се не види. Как да вляза? Жаден съм. От това. Добре. Моля, моля, моля. Вода, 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 вода. Оу, бич. Ей, сега ги разкъсах. Мале. Ох, ама. Това се изхъби.
Добре, не мога ли? Не мога ли? Не. Така, влязохме. Трябва ми вода. Мога да го пикъпна. Вкапан съм! Вкапан съм! Не! Не! Разкарай се, тъпи мъжено! Разкарай се! Ох! Оле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Нямам вода. Ужас. Трябва да я убия. Поне имам оръжие. Чай само наоколо да няма други. О, защо винаги готвачките са дебели, бе? Проблемът е, че се изморих. Колко пъти да те... Ай, чудно, дебело! Какви са тия жени, не умират, бе? Само се клати! Не, не! Край умрях! Тая игра е нереално трудна. Просто не знам как да оцелея. Леле мале. Добре. До тук ще приключвам с това видео. Следващия път ще видя някакви настройки да намаля трудността и ако мога да направя така, че зомбите да умират по-лесно, защото аз да шибам зомби с железна брадва 3 часа и то да не умре. Това е нереално. Да. Това видео ви е харесало, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, разберете линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до официалното и го речегахте. Бай-бай!